Броени часове до изявата на българския участник в Евровизия. Как можете да го подкрепите, ако живеете в чужбина, и какво ще видите в откритото студио на БНТ? Отново агресия в училище. Седмокласник нанесе тежък побой на петокласник в столичното 38-мо. Премиерът Бойко Борисов освободи заместник министъра на здравеопазването Стоил Апостолов само ден след като го назначи. Защо? Добър вечер. Това е по света и у нас. Втори полуфинал на Евровизия тази вечер. Кристиян Костов ще представи българската песен Beautiful Mess тази вечер в Киев. Той ще излезе на сцената под номер 15 в оспорваната конкуренция. Това беше важното до този час. Гледайте и късните ни новини. Хубава вечер. Спортната емисия със Свобода Маданска. Приятна вечер.